знам дали ще се види в огледалото, обаче зад нас има едно опелче без фарове. Човека реши защо да ги пуска. Видимостта нали е перфектна в снежна буря. Що да спре труда и фарове да пуска. Готино да седиш вкъщи, да си фърляш дърва на печката и да спиш червеното вино с хубавото мезе. Иначе не е готино по пътищата. Но все пак ако някому се налага, да си знай. Приоритетно гуми и хубаво парно. Без другото може, без това не може. Айде ще ме сечеш ли пътя? Ветър е толкова силен, че измества колата странично. Особено върху тая смесица между сняг и лед, което е по асфалта. А видимостта през стъклата става все по-ниска. Просто но силен, като духни силния ветър и обледенява за секунди. После парното го стапя, после пак духа обледенява и така. Скъдите бандата, къде ще спи павката за вечер? Беше специално изработен за Пепо, тъй като много държеше да има нови клипчета. Ето Пепо, за тебе снимам нови клипчета. Ай, бандата, чао ви и до нови срещи!